Здравейте, аз съм Чудомир Григоров и днес съм на вълна базови упражнения. Както споменах в един от предните ми уроци, има няколко упражнения, които седят в основата на всичко. И следващото, което ще ви представя, е именно такова. Става въпрос за мъртвата тяга. Гледайте и слушайте внимателно. Първо нагласяме краката на широчината на раменете, след което поставяме ръцете на щангата малко по-широко от позицията на краката, така че да не си пречат. Щангата трябва да е опряна в пищяла на крака ви или иначе казано в убулата. И преди да я изтеглите, се уверете, че гърбът ви е изправен и прешлените са заключени. Брадичката ви трябва да е леко повдигната нагоре, а гърдите трябва да са изпъчени напред. Седалището трябва да е малко под линията на гърдите и се старайте при дърпането торса да не попада в хоризонтално положение. При самото тегляне щангата се движи плътно по краката, а тежестта е разпределена предимно в петите на стъпалото. В момента, в който се изправите, напрегнете съзнателно целия гръб и не се навеждайте назад допълнително. Спускайки надолу, следвате същите стъпки, но наобратно. Избягвайте резки движения и в двете посоки на изпълнение.